Здравейте, аз съм Росен, а ви отново сте канала ми Росен Channel. Здравейте, аз съм Крисо и отново днес съм с руската му преча да лови риба. Днес с Крисо решихме да посетим реката с главно Р, а именно Огоста, тъй като доста хора казаха, че ще бъдем капо на воблери тук и направихме целенасочен риболов на воблери. Не сме капо. Напротив, получи се много добър риболов, изкараха се риби, изкара се една много хубава голяма риба, но си помислих, че трябва да пусна GoPro-то, всъщност съм го спрял и общото имаме само снимка на рибата, но взема на 50 мм, естествено воблера, който на всяка река има риба, златно с жълто и оранжево, 50 мм, отново беше успешен за по-голямата риба. Като цяло риболова беше успешен. Какво ще кажеш ти? Надърпаха се риби. Беше най-успешният воблер. Надърпаха се риби. Зелената смърт, както аз се наричам всеки път. Винаги има резултат. От 30 до даже 50-ката съм въртял и на нея имам риба, така че аз съм супер доволен. Днеска направо на воблер беше супер. Общо взето сутринта се ловеше на ето този розовия с черно. Сутринта преди да изгрее слънцето се ловеше на него, даваше добър резултат. После минах на зеления, тъмно-зелено с зелено коремче, отново имах резултат. И вече в момента, в който пекна слънцето, естествено златния, приключваше абсолютно всичко, покрай което мине. Риболов беше, пишем го, успешен със сигурност. За тази година Огоста стига толкова. До година пак. По един път правим Огоста горе-долу. И ако това, което правя, ви харесва, искате да ме подкрепите, да продължа да си развивам бранда, тъй като някои от вас вече знаят, аз се занимавам само с това вече, може и да се абонирате за канала ми. А сега ви пожелаваме приятно гледане на излета ни. Хората разправят, че моите воблери са правени само за искрец и за въча. Не ловяли на други места. Я да видим дали ловят воблерите на други места. Точно от 2 до 5. Къде се намираме? На Монтана. Какво фанахме? Балканка. Малка, но риба. На балканка. 30 мм. Ето е, бе. Викат, те воблерите ловят само на няколко реки. Не, на розовото, на новото. Американо, por favor, да. Не, аз се дигна, бе. Просто ми е хубаво как, дето се вика, воблерите ловят само на една река. Действително са казали хората, че воблерите ловят само на една река. На Искрец и на Въча. Затам били правят. Да, две реки. Затам били правени воблерите. На Монтана щял съм да въртна капо с моите воблери. ...35 мм воблер, брутална риба. Много ми е студено, затова няма да я пипам. Ето я. Американо, por favor. Айде. Ето още една. Това път балканка. Перфектно закачена. Направо го е. Оп! Тя 2 пъти удрата.
Държа върха нагоре малко, за да можеш да... Ето! В краката. Оп. Най-сетне и хубава балканка, бе. Много хубава риба. Опета! Малко рибе. Поредната откачена риба. Сега ще пробваме там в течението, дали няма да вземе някоя риба. Оп, дигна се 2 пъти, 3 пъти. Ето. Опа. Американка. Воблера. Охо, майко! А?